Прекарайте един ден с нас на село. Започваме с кафето и с моята крива физиономия сутрин рано. След това за закуска малко малинки. Оправихме се набързо и айде към Радомир. Запътихме се към любимите ни магазини в Радомир, които посещаваме всеки път, когато отидем. Срещу общината в Радомир има голям магазин за домашни потреби, който винаги посещаваме. Минахме и през втората употреба, където винаги намираме по някоя нова находка. Дойде време за обяд и ние се прибрахме много гладни. Не знам за вас, но ние на село хапваме много повече, отколкото когато сме си в София. Тук вече си направих едно следобедно фрапенце. И отново сме на разходка, този път в парка на Ковачевци, едно супер място в гората, създадено за деца, където могат да играят на чист въздух и на спокойствие. Ние си бяхме взели федербал, децата поиграха, а после поиграхме малко фризби и след като се прибрахме, отидохме да оберем малините, защото иначе ще презреят, ще започнат да падат, а малинките са толкова вкусни за хапване. Ето ние вече правещи салатата, имам си даже и малка помощничка, която много ми помогна. Наряза, направи. Ето е и готовата ни салата и вечерята. И за финал една вечерна разходка, с която ви казваме лека нощ.